И така, здравейте на всички! Това е третата част от серията за коя е правилната църква, какво е църквата, какво да очакваме от нея. Записах я веднъж, 34 минутно видео, но техниката по някакъв начин изневери и не можа да запамети видеото. Следователно съм направил една генерална репетиция и тая част се записвам само на аудио, защото трябва да използвам рационално времето, което имам, после идва уикенда и така нататък. Така че тук само ще го закача като някаква картинка, това аудио, и може би ако имам време да сложа и малко музичка, да не се чува страничния шум. Надявам се, че достатъчно силно говоря. Така, листчето ми е с мене. Едно уточнение да направя, че всеки път, когато ви казвам еди си каква поредица от клипове за матрицата и духовния свят, за позицията и характера на Христос и в Христос, който имат вярващи, всички тези неща ги има в канала ми на YouTube и може да се намерят в отделни плейлисти, който има време и желание, може да ги гледа. Някои от тях са добри за гледане, защото изразите на лицето някой път са важни, а другите може да си ги изтеглите като MP3-ки, аудиофайлове, да си ги слушате. Планирам да направя и някакъв така проект, в който само аудио да може, защото в много от ситуациите в живота човек може да се пусне на слушалки, аудиото и да се го слуша, погледа му да не е зает и ръцете му да не са заети, както по време на видеото. Така че затова, когато записвам, вече чета, казвам всички тези неща за хората, които не гледат видеото. Така, достигнахме до това, че в третата част казах, че ще разгледаме църквата като една картина от живота, като сервиз за коли, като автосервиз. И ако до сега описвах положителни неща в облика на църквата, сега започвам 3 или 4 така леко отрицателни неща, с което искам да кажа какво църквата не би трябвало да бъде. Така, всички знаем какво е сервиз, автосервиз най-вече, и че в този сервиз обикновено има добре обучени служители, освен ако не е някой менте сервиз, дед като си закараш колата, ти изкарат всичките здрави части да ги продадат и ти слагат по старите коли други. Това също е възможно и в така духовните, бих казал, домове, те наречените църкви, да идиш там, ушким да те оправят и накрая да излезеш много по-зле и много по-натварен, изкърцаш, лопаш, пращаш и всяка гума да ти гледа на другата страна, чистачките се включват неочаквано и изведнъж направи ербега да те удря в главата и седалката чак катапулт да прави. За какво казвам, че описанията, които след малко ще дам за църквата, са по-скоро отрицателни? Защото сервиза, както добре знаете, е място, което стои в определена географска ширина на едно и също място и там има една голяма табела. И всеки, който има нужда, на който му се е щупила колата и не разбира как да се оправи сам, си закарва колата там и там срещу заплащане му я оправят. Сега, на всички ни е ясно, че църквата като сграда някъде действително стои в някаква географска ширина и всеки, който има нужда, може да иди до там да го оправят. Въпросът е защо има едно такова готованско мислене в така те наречените вярващи и в те наречените служители на църквата, които и ни други така се партнират и ни ти казват, ела тук ние ще те оправим, бе. А други ти казват, това не е моя отговорност, да. Аз пък да не съм поп, да не съм той, аз ще е там, те ще ме оправят, бе. Те ще ме оправят. Аз давам някой лев, имат ценоразпис,
е, ще мога да правя. То не е моя отговорност. Аз ходя на работа, плащам си данъците. Сега е духовното ли да го... Библията. А, кой е тази Библия? Кой е това? Имам там една, подпирам саксията с нея. Така. Днес искам да си поговорим за това готованско отношение, срещу което аз ще кажа няколко думи и няма да го толерирам, а ще го мина с острото на ножа. Църква, която стои и чака клиенти, които да станат пациенти, които да ходят там, да ползват нейните услуги. Църква, която стои статично някъде и се потрия ръцете, като дойдат хората с проблемите, да ги оправи и да му тръскат джобовите, не е новозаветна, така да кажа, 100% църква. А защото църквата като така трябва да иди да търси грешника. А не го чака той да иди там и да каже, аз тук еди си кой еди си. Защо казвам това? Защото, ако разсъждаваме, казвам, логично, колата е един предмет, от който ние се ползваме и сервиза е нещо, нали, пълно там място със съоръжения, с хора, които ушким знаят и разбират, които да оправят този предмет, механика, електроника и т.н. Но искам да ви кажа, че подобно отношение, що се отнася до духовните неща, е изключително пагубно и немарливите хора, немарливите готованците, нека да чуят ясно, ако до сега не са го чували или не искат да го чуят, че вярата на човека, твоята лична вяра, не е кола, не е предмет. Твоята лична вяра е нещо, което имаш в себе си, нещо, за което ти си отговорен, нещо, за което ти трябва да си компетентен. Защото не само да вярваш ти, а да научиш и останалите около себе си на вяра, да ги научиш написаното слово, как да ги науча баба Мецо, като аз не съм го чел. Обаче си чел старогръцки легенди и митови, и 50-те нюанса на сивото и много други неща. Блъскаш вестниците, негативните неща всеки ден, четеш на интернет такива малко похотливи историки и разни други неща. А Библията? Ама аз не я разбирам. Той попа, свещеника, пастора, мастора, старшинката, маршинката каза, то не е за мен, вика. А ако ти, вика, го четеш, не го разбираш, ще изпаднеш в заблуждение. Аз ще ти го тълкувам. Ела тук, ние ще те оправим, бе. Ние тук всичко имам, бе. Ние сме авторизирани тебе. Ей, ало. Така ми казват Бао Мецо. Ще стигнем до там, аз ще ти кажа. Така. Мислене от рода. Тук моя се изчатка една лека псурня. Те ще ме оправят, бе. Аз се плащам. Това не е моя работа, това не е моя отговорност. Не е добро. Защото това подкрепя един взаимен бизнес. А вярата, мога да ви кажа, не е бизнес. Вярата не е бизнес. Вярата е взаимоотношение с Бога. Двустранно, двупосочно. Вярата е взаимоотношение между жив човек и жив Бог. Това не е бизнес, не се правят някакви услуги, клиенти, пациенти, аз ще дам ти на мене, а такой ще ме оправиш. Ама аз, като си карам колата в сервиза, примерно аз се карам само за по-тежките повреди, другото сам мога да си го направя, си сменя кружките, маслото да притегна, да таковам, аз мога, гумите да си сменя, що ще им давам пари на ония измамници, бе? Няма да им давам. Е, това сега, мислене, направи си сам, това го така аплодирам. Ако така беше и в духовния живот, ние да умеем най-основните неща да направим, не за всяко нещо да бягаме, защото някой друг ще ни го оправи, ще е много добре. Но църкви, които не желаят ние да бъдем самостоятелни, църкви, които говорят против това и така косвено проповядват зависимост от тяхните услуги, от тяхните компетенции, не са добри за вашите души. А, Бао Мецо, ами, той, ако не ме научи, аз взема да го изтълкувам и вляза в някоя секта,
Некто е, какво ще направим сега? Какво искаш да ми казваш? Да има тази секта, една секта, другата, третата, четвъртата. Аз ще кажа така. Църквата не е собственост на никой. Църквата е собственост на Бога. Това ще го засегнем малко по-нататък, където стигнем до някои други неща. Така, още веднъж повтарям, вярата не е предмет, който някой ще оправи. Вярата е живо взаимоотношение с Бога, за което си отговорен ти. И който иска да ти пее на главата, и сега аз да те уча, от теб си зависи ти как ще го изградиш. Така, сега почваме с втората версия на готованството. Църквата е представена като един ресторант, като една голяма столова, като една банкетна зала, където е те мой да идим, убавата да се наплещим, да се наедем, че без пари да се наедем и шоу да има. Е те ляп и зрелища да има. Защото и те при Исус така ходяха хората на ляп и риба. Сикач, ей, той опасен ж. То ще стане им той момче от него. Дърводелец беше, отде ги научи тия фаткалоги. Носиш му един ляп, му носиш. И ти го умножава, прави две татри с ляп, два камиона ляп. И едем 5000 човека, ма едем по джибоите, тъпчим и накрая вече няма накъде. И пак оставяха комати 10-12 коша. Що? Ако го турим министър на социалната политика, на труда на земеделието, ние въобще няма да има нужда въобще да одим да орим, да орем да копаме бе. Веднага ще ги изкара, пък дори да одим да копаме да орем, то ще е така малко на разходка, малко за релаксация. И ако удари градушка, ако нещо стане наводнение, казваме му, господин министър Исус Христосов, градушката ударта, казва, момент да видя, поглежда на Google Maps, вижда, че градушката там е ударена, и казва, е сега, господи, давай тука Отче Небесен, и ляп почва да вали, и така. Ще го избираме той момче. Риба бе, ти му носиш сушена риба, той ти прави готвена риба, ти пада от небето, ма не консерва, истинска риба, прясна бе, де ги вади той човек тия работи бе. Ей, пак ще ида там. Има ли едени и пиени, аз съм първи. Ох, майко, братята и сестрите да раздадат олио с касти, брашно, захар, майко, ма кафява ли, бяла ли, чаграбе, охо, майко, благословение от Господа, благословение. А американските братя и сестри да пращат, портокали да пращат, гръцката църква православната, ох, каква оба ракия сварихме, ой, майко, майко. Ох, не ми се говори, че главата ма боли, само за спомена ма боли главата. Ей, тъй обичаме ние в църквата, като им да са наидем обавата, да са напукаме, да са наплющим. Ей, тъй като бай ганю на банкета, да мушкаме по джубоите, да мушкаме и хайвер да мушкаме, и пасти да мушкаме, и чакаре да мушкаме. Ей, тъй му викам аз, тъй обавата, стръскано е тъй обава да получиш благословение. Така, уважаеми. Малко се посмяхме, дай сега малко да поплачем. Той готованско мислене, то консуматорски менталитет, който е заложен във всеки един от нас, да натвари, да награби, не прави вярата ни да расте, а прави плътта, егоизма ни да расте. Ако ние гледаме на църквата като на ресторан, дед да им да се напукаме, да се наедем на готово, дед някой да сготвя, дед да ни посвирят малко хубава музика и така леко да се, е така да се разчувстваме, ще ни вземат някой лев, няма значение. Ние на концерти, като ходим и там даваме пари, на цирк, като ходим и там билети. Ние сме свикнали, няма проблем. Важно да е качествено. Аз ще чета Библията. Че пастора за кое там, за кое му плащат? Да ръга там това. Да чете и да прави проповеди, да ги търси, кой иска да ги копира. Важно е така да ми каже хубави неща. Аз да чуя и да са падни от мене това. Та отговорност, четеното на Библията и така нататък. Ама вика, защо вика аз в къщи да се науча да готвя, духовни манджи да готвя. За кой да се уча в къщи да го правя? Ам че църквата за кой? Отивам там, всичко е готово, суфрити направени, професионалисти на готвили,
избърникали такива манджи, украсени, направени, тържествено. Къде ти е? Сега, искам да ви кажа във физическия свят. Ако ви сте от този тип, дето сте толкова голем паралии или мързеливци, или двете заедно, че не можете си отпържите ни яйца и ходите на ресторант, защото да не си чупите маникюрите и е така тайно си казвате: ех, моята майка можеше да вари яйца, ама не можеше да ги, можеше да ги пържи и научи и да ги вари, ама баба ми можеше и бъркани яйца да прави, и тюрлюги веч правеше, яйцата по панагюрски ги правеше, с кисело мляко и тъй, с чесън ги правеше, и с лъжицата отгоре и тъй ги заливаше, с пържен червен пипер. Ей, кой яде не падаш, като бяваме малки. Ама аз не мога сега как да ги правя. Един път реших да направя, да го сваря яйцето със съвременна технология, го турих в микровълната и го пуснах на 8 минути, защото така се варят във вода, и го пуснах на 4 минути. И да се свари, нали, малко по-бързо, микровълните е грамна. Не мога да ги разбира защо ги продават тия печки, като едно яйце не могат да сготвят. Уважаеми, ние сме отговорни за нашите домове да осигуряваме храна. За нашите домове, за самите нас, да имаме духовна храна, да имаме познания върху Библията за дълбочение, да знаем как се хвали Бога, кога е благодарност, кога хвалението може да се повиши, да стане гръмко, да има пляскане, да има веселно, радост, танцуване, кога да стане по-така тихо хвалението, кога да премине в поклонение, кога да помълчим, кога да правим. Ние всички тези неща трябва да ги знаем. Ама няма той, никой не ме е научил. Е, аз те уча. Аз те уча. Ние трябва да бъдем готови, отивайки в църквата, където е банкета, ресторанта, където всички отиват общо, да занесем там духовна храна, както носим някой път и физическа, която сме направили със собствените си ръце. Да занесем в този събрание на вярващи, в тая еклесия, в тая сграда, да занесем храна, да занесем нашите преживявания, да занесем някакви съновидения, които сме имали, пророчества, тълкования, песни, химни, които ние сме съчинили, които сме били вдъхновени от Святия Дух. Не да отиваме с празни ръце и да гледаме, да се награбим, да се налапаме. One man show. Ще ви цитирам тук един пример от тримата мускитари, Д'Артаньян и тримата мускитари. Какво казваха те? Един за всички, всички за един. Само че в църковния вариант обикновено се получава един от всички и всички за един. Той, който стои пред, взема от всички и всички, които такова дават на него. И така се получава пирамидалната структура, за която говорих. И всички очакват от този един човек да им насмогне. Дори той да има помощство, дори да има това, дори да има онова, той гледа да държи изкъсо всички. За това ще поговорим малко по-късно в една друга картина на църквата. Затова, нека ходейки в църквата, както имаме братските гущавки, агапе на любов, суфрити разпънати, всички така, онака, весели, радостни, всеки нещо донесъл, всеки опитал от на другия, става така размяна, допълване на кулинарни така рецепти, това било, това било, малко е така, веселба да стане. Нека да имаме в умовете си по същия начин, не използваческо мислене, а ние да даваме, не консуматорско, а ние да даваме, ние да даваме в църквата нещо. Какво ще давам, ще давам, аз не мога нищо да давам, аз Библията за мен е заключена книга с 65 катинара, бе, бомбецо. Ще ти отключим всичките катинари без проблем. Само да искаш. Ама на мен е там оня големия там отгоре, дето командва, ми казва, че аз нямам право вкъщи да чета Библията. Как ще четеш, вика, Библията? Кой си ти, вика, тук ние сме готвачите, бе. Ние готвим манджите, ние имаме рецептите, ние имаме нещата, бе. Кой си ти да се осмеляваш да си измисляш собствени рецепти, бе? Ти във къщи да се мъчиш, да правиш на Бога. Ти ще се отцепваш. Ти във къщи църква ли ще си правиш? Да, ще се направя, уважаеми. Защото моят дом е моята църква, и моят дом е моя храм, където аз се покланям на Бога. И няма да чакам да ти дойда в ресторанта, няма да чакам
ти да ме авторизираш да направя нещо, защото мен Бог ме е авторизирал да си го правя където си искам и най-вече в къщи, в дома си, където той знае ставането, лягането ми, знае влизането ми, излизането, знае ма тъжен, знае ма болен, знае ма всякак. Аз ще дойда в църквата на подросън, на гелосън, ще дойда с нафталиновите дрехи, ще изпея 9 бодри песнички, съдържа с всички добре. Слава на бебе, сестрички, много бъдал, не. И гледайте си работа, мога да ви кажа. Църквата не трябва да бъде. Ако бъде ресторан, в който може да се съберем, тя трябва да има кухня. И в тая кухня да се предлага качествена храна. Да не говорим, че храната, която се предлага в повече от църквите, изобщо не е качествена. Това са полуфабрикати. Оригиналните рецепти са отдавна загубени. Всичко са едни големи буклуци. Не насищат хората или им дават само от едното, а другото липсва. Затова, истината е така, че каквото не си го направиш сам, няма да ти го направи някой друг. Или нека да правим нещата сами, както за автосервиза, да не чакаме някой друг да направи, а тези другите неща да ги имаме като бонус, да има за хората, които действително още нищо не могат, нито са пораснали, не могат сами да тълкуват Библията, не могат нищо от тези неща да направят. Но ако ние ни дръзваме, ако стоим вързани в страх, защото видиш, я излезеш от църквата, ще те изде дявола, ще ми тълкуваш къщи, рецепти ще правиш. Ти ли ще го объркаш? Ти дори не знаеш как се прави. Да, аз се опитах да го направя, опитах се да проповядвам, опитах се и тук да забъркам едно хваление, то стана полуопечено, недопечено. Друго си и братята и сестрите с медийните глащета, каза дръпна джитси на китарата, да пее, да такова, да и така се разпускам. Да, така е. Но ти не можеш да се яхнеш постоянно върху тях, защото Бог иска да чуи хвалението от твоята уста. Не ми говори, че не можеш да свириш на музикален инструмент. Гласовите струни са най-големия музикален инструмент, който Бог ти е дал. И той иска да го чува. Иска да чува как го хвалиш. Църква, която държи посетителите си, членовете си, общността си, по този начин и ги плаши, и ги осъжда, ако пробват нещо само, самостоятелно да правят вкъщи, а вместо да ги научи как те сами да бъдат достатъчни за себе си, за да има и на други да дадат, и като дойдат в общо събиране, всеки нещо да донесе, не е добра църква. Тя не се грижи за душите на хората, тя се грижи за собствения си интерес, бизнес и келепир. Казвам го съвсем най-отговорно. Съвсем друга е църква, съвсем друго е, която служителите те учат как ти да го правиш, как ти да растеш. Не да имаш самочувствие на аз съм тук един посетител, аз съм раят, аз съм човека тук някакъв, раб господен, той е раб господен, но не, аз съм тук един самсулек и т.н. Тук ще спомена и домашните групи. Домашните групи са много удобно място за учени именно на такива рецепти, на предаване на знания, на споделени и така нататък. Защото официалната църква, голямата, там си има едни определени програми, по които всичко върви, музики, песни и някой път няма време за тези работи. При все, че Павел заръчва, кът се съберете, един да каже това, един псалм, един така, един така, един така, един така. А не one man show, един да мятко отпрея да надуват фанфарите, един да мине да събере парите и други само кът да плащат там, и така. Така. Нека да се научим да си готвим вкъщи, нека да се научим да смиламе Божието Слово, да размишляваме върху Него, да имаме плод от Божието Слово, да бъдем кадърни с поучение, с мъдрост, с съвети, да научим близките и далечните, сами себе си да го знаем, да сме го изпробвали и на нашите си деца да осигурим храна. Защо за нас е нормално за нашите си деца да осигуряваме храна, да можем да готвим? Защото ресторанти излизат скъпо, защото не можеш постоянно да ходиш на ресторанти и да си пълен никадърник, защото домашното си домашно, защото ти си го знаеш, защото то си е любимо, защото ние така сме израснали и ресторанти са били така по изключителни събития, празненства и така нататък или по време на почивки и така нататък. А в духовното по друг начин. Чакаме се някой друг да ни го сервира на типсия и да мърморим, че той е солно, но и шушмолно, това не опечено, другото не сварено. Затова насърчавам всички да почнат сами, да забият коленете, да се молят пред Бога, да постят,
да пеят хваления, колкото и да им се строят, че са никадърни. Да се научат от други, пускайте си хваления на компютъра, пейте заедно с тях, докато свалите Божието присъствие вътре в стаята, вътре в дома ви, за да бъде той осветен, за да може демоните да избягат, проблемите да се тръгнат и болестите да се тръгнат. Когато дойде Святия Бог във вашия дом, дома се освещава. Къде ще го свалиш този Бог, ако стоиш и чакаш някой друг да ти го свали? Отиваш в ресторанта, сервират ти, правят, плащаш, тръгваш си наяден с шкембето напред. Отиваш в църквата, сервират ти, правят, тръгваш си с шкембето напред. Отиваш си вкъщи и си пълно, в пълната празнота пак. В къщи е огъня, който трябва да гори. В къщи. Ако нямаш огън, иди в църквата да ти го разпалят. Ако не знаеш как се става, нека те научат. Ама те не искат да му научат, те искат там да ходят. Е, като те не искат да те научат, тогава аз за кого ги правя тия видеота? Правя ги, за да ви науча, за да бъдете независими. За да не бъдете зависими, защото зависимостта е робство. Робство. Така. Това беше две негативни картини за църквата. Продължаваме с една позитивна, но в следващата част.